Ако ще си купувате нов телефон или аксесуар към него, може да го направите през smartphone.bg и да използвате промокода G47 за от 3 до 6% отстъпка, като всяка поръчка от линка в описанието или ползващата кода помага на мен и канала ми. Здравейте всички и добре дошли на поредния епизод на Нека играем Clash of Clans, която поредица ви доста харесахте, тъй като последния клип има цели 957 лайка, които не стигнахме 1000 лайка, което е тъжно за мен, теква ми сълзичка. Но, набързо да ви апдейтна за какво става в играта, тъй като тази игра отнема страшно много време. Апгрейдвам си базата, както виждате някои от стените ми вече са заразени с заразата, която ги превръща бавно-бавно в кристални стени, които изглеждат супер вкусно. Също на здраве, ако случайно ви гледате този епизод и пиете нещо. Другото важно нещо, което трябва да кажа, нападнат съм от храсти, не знам какво става. Нападнат съм от храсти. Имаше тук няколко дървета, които махнах и играта просто се побърка да спамва храсти и не знам защо, само единствено храсти. Не че се оплаквам, храсти изглеждат супер яко, не знам дали ще ги махна всичките, защото знам, че като ги махате дават джемове, но... Просто ма кеф как изглеждат, но са свежи тия храсти. И другото, което като... Спокойно сега, спокойно, че кафето... Кафето е... Много, много кафе пим, но... Това, което исках да кажа е, че направих едно нещо за вас, тъй като много ви обичам и вие много ми харесвате поредицата на тази игра. Дадах 18 лева за джемове, с които купих още един билдър, за да може развитието ми да стане по-бързо. Исках, може би ще вземем още един билдър, който се оказа, че следващия билдър струва 2000 джема и аз така. Така че да, следващите 5-6 епизода може да си върна парите според моите сметки. И в бъдеще, ако случайно почна да си изкарвам повече пари от тези епизоди, може да... Взема още един билдър, не знам, пети билдър дали ми трябва. Кажете ЗДР на Ютуб. Но. Така. С малко ще видим дали някой е написал нещо в клана. Какво става друго с апгрейдването? Апгрейдваме кули, апгрейдваме мортари. За жалост апгрейдовете в тази игра, апгрейдите в тази игра става доста бавно, както забелязвате, например, ако искам да апгрейдна тази кула, трябва да чакам 2 дена, което отнема време. И в момента апгрейдвам кемповете си, да мога да имам повече войски, като нападам, даже един ми кемп вече е апгрейднат и мисля, че не мога повече. Да, не мога, трябва ми следващия таунхал и кемпа ще стане супер секси. Стана дума за таунхала. Таунхала ще се апгрейдва, струва 1 200 000 год и ще се апгрейдва 6 дни. И сега в момента виж кажа, че готик, не, готик, не го привей, брат. Смисъл. Чик, спри, не се ръшвай, бам, готик се ръшва, но. Ръшването в тази игра не е чак толкова зле, колкото повечето хора го изкарват, вие получавате пеналтита. Това е най-лошото нещо за пеналтита. Нападенията, по принцип не ме нападат супер силни хора, с страшно гиганти, хилари и така нататък, които ми изяжда целият дефенс, който искате мога да ви покажа. Също така ме нападат и хора, които се опитват да ме нападат с арчери, което не се получава. Но това, което исках да ви кажа е, че... Няма да се ръшвам, ще гледам да апгрейдна всички дефенси и стени и така нататък, но както знаете, тази поредица не мога да снимам всеки ден на нея, тъй като развитието става мега бавно. Други ми казахте, готик, снимай на войни. Обаче проблема е, че във войните аз съм мега слаб. Аз не съм развит все още в играта и когато почнем война, дори най-слабите от друга клан са по-силни от мен, имат герои и така нататък. И аз, ако нападна едвам успявам да стигна до една звезда, ако дори стигна до една звезда. И това е след като някой от клана ми даде силна единица от типа на дракон. Касана дума за дракон. Все не ми бяха дали дракон, но вече си апгрейднах клан хала. И така, клан хала и таун хала. Клан касала? Клан касала? Не знам. Ще му казваме, това е таун хал. Това е... Аз не знам, ще му казваме и клан хал, въпреки че е касал. Няма значение, вие знаете за какво става дума. Клан, таун, кантатък. Да, вече е апгрейднат на 20, така че някой може да ми даде дракон. И ако случайно някой ми даде дракон, първият дракон, който аз някога използвам, ще ви го покажа. На вас лично, бяхме ви дали бебе дракон, с което... Нека приемем, че готика е пълен ретард и пусна бебе дракона до air defense-ове. Така че, какво друго мога да ви покажа? Атаки! Наскоро почнах да използвам гоблини, тъй като преди не бях използвал гоблини и както виждате тук малките зелени копеленца убират страшно бързо ресурси. Преди не ги използвах главно барбериани арчери. И тук нападаме един пич, който има изключително гадна база. Сега ще ви кажа какъв му е проблема. Никога не се правете база така, не правете едно голямо купче, което... заобикаля цялата ви база. Идеята е с стените да направите много малки квадратчета или правоъгълничета и отделни зони, където да скриете дефенсове и други такива неща. Защото, ако се направите база както този пич, вижте за какво ще направят гоблините ми. Те ще пробият една дупка в стената и след това абсолютно всички ще се изсипят вътре. Разбирате ли? Така че, ако този пич беше направил няколко отделни отделения, аз трябваше да разбия няколко пъти стените.
Сега в момента разбих една дупка в стената и сипам от всякъде арчери. Тук не знам защо отгоре сложих тия барбериани. И сипах страшно много. Страшно много гоблини е тук отгоре. И сега вижте и тия горките умират. Горките ми гоблини умират от сплаша на тоя... мортър. Да, и както виждате, гоблините правят много демидж, много демидж на резорс билдингите. В смисъл, те отиват само за ресурси. Те бият мини, бият еликсир колектори, бият сториджи. И бият много бързо. И идеята е, че аз като нападам, не нападам за корони. Не за корони, ами за трофеи. Извиняйте, че ама съм играл много Clash of Clans в последно време. Не нападам за трофеи, така че не ми пука по принцип. Искам само да взема ресурсите и да си хоря. Това е идеята ми. Нападам, взимам над 100 000 ресурса. По принцип за целя задължително над 100 000 ресурса. И си хоря. Така че във този рейд, както виждате, не изръщихме един нали, целия пич, оставихме му 18 000 голд, но успяхме да вземем 193 000 голд и 209 000 еликсир. И даже взехме и 9 купи или трофеи, или както искате ги наречете. Също така искам да благодаря на клана ми, че ми дадаха малко от тяхните гоблини. Гоблините между другото са страшно кривогледни, не знам защо много макеват, като отидете в бараките да ги тренирате. Вижте ги колко са кривогледи на снимките, в смисъл гледат така, това е сигурно са станали много кривогледи от много крадене на пари или просто са като хамелеони. Зелени са. И се оглеждат с кривите си очи да търсят злато насякъде. И като цяло... Какъв е този звук? Ако знаете какъв е този звук, който току-що чухме, моля оставете коментар. Какъв е този звук? Чувам го всеки път, като снимаме епизод и не знам какво издава този звук. Но, настрани. Друго нещо, което правя да се апгрейдвам единиците. Упс. Мисклика истински. Купил съм си една много гадна стойка за телефона, между другото да е пред мен, затова гледам надолу. Стойката е много гадна, сам 4 лета, така че. Апгрейдвал съм всичко, скоро ще се апгрейдна и балоните, които са ми една от любимата единица в играта, но за жалост. Но за жалост, аз съм супер скръп с тях, тъй като повечето пъти не мога да разкарам дефенсовете. Ер дефенсовете главно. Други интересни редове имаме ли с много ресурси, които да ви покажете? Повечето са просто как аз се сипвам гоблини. И убирам на хората паричките. Например, ето тук изгубих. Само да погледнем за грешки. Ето вижте, този пич се направил супер добре базата, поради простата причина, че вижте колко стени трябва да разбия. Ако искам да стигна до таунхала, трябва да разбия една стена, две стени и така нататък. Тук сложих няколко арчера в далечината с идеята те да снайпат малко по малко ресурсите, тъй като аз гледам да си... Някакъв път дори съм нападал хора, за жалост нямам реплей, където мините и еликсир колекторите им не са добре защитени. И аз просто изсирам няколко арчера, те ги убиват и така нататък. В момента си сипах всичките гоблини. И според мен трябваше да пусна барбериани, за да може дефенсовете да бият по-барбериането. Вижте сега, например, тоя Mage Tower направо. Тоя Mage Tower директно ми унищожи малките гоблинчета. Тук барбериана, който току-що умря, ето тук, в тази зона, направи много добро нещо, като ме спаси повечето гоблини, но за жалост Мортара изпря да бие по тях отново. Една от другите грешки, която направих, е да нападам с спелове, тъй като вече мога да имам два спела, нали, апгрейднах си спел факторито, нали така се казваше, мисля, че да. Огромния бидон, където се бъркат магиите. Да, апгрейднах го и вече мога да нося два спела, така че мога да взема два лайтинга и да изпаря мортари. Така че ако случайно някой е бил много тъп и се е сложил двата мортари един до друг. Али така? Ако случайно се е сложил мортарите един до друг, мога да ги изпаря и двата. Както ви казах, мен е най-много страх от сплаша, тъй като гоблините са мега сквиши. И въпреки, че тук изгубих и пича все още има към 100 000 голд в себе си, които не успях да взема. Все пак взех 156 000 голд и 126 000 еликсир, което за мен е добре. И да, това като цяло играта. В момента имам един свободен билдър, който все още не съм го пуснал да апгрейдва нищо, защото нямам пари. Но ако искате, тъй като имам и без това да правя звезди, също така мисля, че трябва да седна да изчистя всички синглплеер за звездите главно и за ачивментите. Сега нека си харесаме някаква жертва. Също... Предишния коментар всички казахте, че еликсира явно има вкус на ягода. Повечето хора така казахте. Един пич каза, че има вкус на машинно масло, но според мен има вкус на шейк ягода. Оооо. Знаете ли, че това всъщност може да е много лесно? Няма пича, няма сплаш тук въобще. О, има един сплаш. Знаете ли, че това може да го направим само с гоблини? Мортарите му са долу, така че няма да могат да пият горе, така че ще се опитам да грабна всичкия голд. Пусам няколко барбериана да танкят в началото. Ето което ще изсипим към 20 гоблина, които ще се изсипят и просто надявам се, че тръгнат наляво. Yes! Вижте какво правят направо, чувате мината, будиш я взривяват отведнъж. Това проблема е, че тук долу имаме мортари. Които мортари ще пуснем и тия пичове насам. И изчакаме мортарите да фанат таргет по тях и... Опа, шит, ми скликнахме много зловещо, няма проблеми, тия арчерите ще помогнат. После ще пуснем още малко бър... Не, гоблините ми!
няма значение, гоблините почти са мъртви. Yes, те дожнаха, защото са бързи, бързо гоблини, мърдайте! О, гоблинс гол! Тук даже не са цели между другото и за звезда. Просто искаме да вземем ресурсите. Даже между другото... Вече може си ходим? Да убия този мортар. Умри мортар! Yes, убихме мортара! И... Това е супер бърз рейд, просто изсирате гоблините си, тъй като сплаша му няма голям обсек. Точно 90 хиляди, точно 90 хиляди, 90 хиляди. Това е защото може би мините му са били, мините и еликсир колекторите му са били на едно и също ниво и всичките са били на 100% пълни. Може да взема още малко, обаче според мен не се струва да схаби останалите единици. И какво стана от армията ни всъщност? Оу, клана ми са дали магиосници и още... Някой каза ли здравейте за YouTube? Не, никой не е бил онлайн. Това се опитам да го правя често. Да, ако случайно пак казах клана ми, ето, може да го напишете. Ако търсите клана ми, може да търсите ето тази част, която пише ето. Не търсите Voodoo Heads TV, ами търсите тази част. Имайте преди, че клана ми по принцип е много пълен и по принцип приемам силни хора, за да могат да донетват и да помагат за войните. Така. Като цяло това мислите за този епизод, не знам какво да ви показвам. Във войните ви казах, че съм мега слаб. Апгрейдвам се малко по малко базата. Идеята ми е да апгрейдна таунхала, защото когато се апгрейдна таунхала ще получа, нали, както ви казах, канони, повече стени, още един мортар. Ще имам Тесла, за сега никога не съм имал Тесла, но съм падал от Тесла. В смисъл, забравям, че Теслите съществуват. Ще имам герой и ще имам тъмен еликсир и мисля, че това са Дарк бараки. Не съм сигурен как се казва, защото точно не съм стигнал до там. И да, повече дефенсове и се надявам скоро да успея да се развия до Townhall 7, но не искам да се ръшвам, не искам да се ръшвам, както нали, ви казах, за да мога да не ме нападат и да ме едат. И плана ми е да развия Townhall 7 по някое време, за да имам по-интересни единици и да правим повече нападения. Така че ако искате, дайте някакви идеи за следващия епизод, какво да снимам. Един от плановете ми беше да направя един или няколко рейда, където нападам само единствено гоблини. Просто да направя така страшно много гоблини. И да нападна някакъв пич, да му изсипе всичките гоблини и те да умрат от плаш. По принцип така стават нещата. Мисля, че не си разделих единиците както трябва. Няма значение, без това няма да играя следващите 24 минути, така че не е проблем. Да, това беше всичко за този епизод. Както винаги, ако ви е харесал, лайквайте го, дали ще може да минем 1000 лайка, зависи главно от вас. Лайкването отнема, мисля, че според мое си 62,4 секунди да бъде направено. Да, това беше всичко от мене и... Да, надявам се, че ви харесва. Искам да се развия повече, за да мога да почна да правя може би туториали на тази игра или просто да ви показвам яки рейдове на по-интересни бази, защото не смятам, че тия рейдове, където аз изсирам 40 гоблина и те отиват чупят мините и аз си ходя са интересни. Искам някакви по-интересни битки, тактики и така нататък. Герой дори, но това отнема време, както ви казах. Пък ако поредицата ми е достатъчно популярна и успея да изкарам 20 лева от нея, може би ще си купя още един път 1200 джема, за да си взема и петия билд или да ускоря нещата още. Това беше всичко от мене. Боря, че гледахте. Надявам се, че ви било забавно. Обичам ва и бай-бай! Ей ти, да ти! Хареса ли ти този клип? Вижиш ли това копче? Прасни мой ринг лайк! Що тайната е, че ни ютуберите са храним с лайкове. Долу, постави коментар, какво мислиш за видеото или ако имаш въпроси към мен. Аз нямам живот, тъй че чета всичко. Това беше всичко от мене и не забравяй да...